Здравейте на всички! Здравей, Бисема! Така че това е алзаският спингер, разпознахте ме. Ами слушайте, днес ще преминем от безжично към безжично, или наистина безжично, или напълно безжично. Да знаете, за тези, които следяха първото ми видео с Apple CarPlay, безжично, за 19 евро, ами сега имам Apple CarPlay, напълно безжично, за 20 евро за 21 евро. Нямам никакви кабели. Вече нямах никакви с кабела на телефона си, но имах един с малкия предавател, така че ще ви заснема това. Ами, всъщност загубих стария си телефон, който ми позволяваше да снимам без да спира, когато включа Apple CarPlay, така че няма да мога да ви го тествам по този начин, докато чакам да намеря новия си телефон, а всъщност по-скоро стария телефон, тъй като снимам с новия. Както и да е, не е толкова важно. Ще ви сложа линк някъде тук, ето го. Ще го сложа тук, едно малко напомняне за тези, които не са гледали първото видео. Принципът е същият, разбира се, с Apple CarPlay, който държа в ръка, така че разбира се линкът, който ви слагам. Ще го сложа в края на видеото, което ще бъде бързо, но е просто, за да видите, че вече имам един много малък адаптер, който ми позволява да имам Apple CarPlay безжично, което е наистина страхотно. И разбира се, Android Auto, за тези, които са на Android, не съм анти-Samsung или каквото и да е, искам да кажа, че съм отворен за всичко, но всъщност имам iPhone, така че ви показвам това просто визуално, за да видите колко малко място заема в колата, що се отнася до функционирането. Напълно включи и работи, така че няма да имате никакви трудности. Го свържете и после, ако някога успея да намеря стария си телефон, ще ви покажа още по-точно. Така че ето, показвам ви това и ви казвам до скоро. Внимание, внимавайте, намира се на много цени, така че търсете внимателно. Аз самият чаках. Го намеря за 21 евро, защото не го намираш винаги. Но след известно време, ако започнете да обикаляте около някои сайтове, които го предлагат за малко повече от 21 евро, те сами ще ви го предложат с малко закачка, така че кликнах и не съжалявам, защото стария модел, ще ви го покажа отново, не беше лош, разбира се. Това беше... Но признайте, че е много по-приятно да имаш този малък адаптер, така че този път ви оставям на спокойствие и наистина ви казвам до следващия път.